Господин Мирчев, мача беше прекратен, вие не излязахте за второто по време. Така, чуваше се, че в коридорите има някакви пререкания. Каквото се случи? Еми аз бях от последните, където влизаше в тунела. Стана за прикосновение, счепване между футболистите. Мисля, че и до там, което видях. От кой беше провокирано или не знаете? Еми нещо, доколкото разбрах, че наш футболист нещо е казал на някой, стана... Смотохта стана вътре в коридор. Имаме пострадало момче с... Пострадало момче? Да, в болниците отсеваха да го шият и момчета категорично. Как се казва той? От Видо... Видо... Сейменски. Видо Сейменски? Сердарски. Сердарски, в главата има... В главата, да. Неприятно е. Аз тук съм бил при други мачове и сме взимали точки, такова нещо. Не се е случвало. Не знам беше на какво беше плота, но явно от тази провокация нещата стигнаха до тук. Ясно. А вие, това ли беше причината да не искате да излезете повече? В смисъл от второ по време? Причината, аз ви казвам съвсем, което видях, аз вече видях, бях тук, когато суматохата... Вие ли наредихте на футболистите или те сами решиха просто... За кое? Да не се излезе второ по време. Те категорично отказаха футболистите. Ние ги помолихме, дори Венци Христов дойде, разговаря с мене. Тук да се такова, те категорично след като видяха Сердарски по състояние и имало и други ударени момчета. И категорично казаха, че тренера и шефа на отбора е тук. Заявиха, че отказват да играят, но то те, което се случи, има и малки момчета между нас, оплаха лека, нормално. Но нищо не е станало се. Футбол. Първото по време как ще го коментирате? Като игрова ситуация? Като игрова ситуация, на моменти аз, доколкото бях запознат, не Себър се доминирах, а за мен са, и го казвам навсякъде, че за мен и база, и като отбор, и всичко е за по-горно ниво. И с наличните футболисти, които разполагах този мач, защото 6 човека отсъстваха от основния ни състав. От отбора ни сега, основен състав. И това наклони, за мен не Себър на моменти доминираха, но и ние си имахме нашите ситуации. И знаете, след пътуване дълги, слагаме и това на първо място, първото по време. Бяхме по компактния отбор, по събрания отбор, който да влезнахме в матча. И надявах, че второто по време ще стане много по-отворен двубой, защото и домакините ще се търсят да отбележат гол победа, както и ние нямаше, смятам, че моите момчета, доколкото ги познавам, че и нямаше да отстъпят. Ами, успех ви желая. Благодаря. Всичко добро.